Здравейте хора, в днешното видео малко снимаме. Да разкажа, снимаме. Аре стане колелото, нали? Здравейте хора, в днешното видео. Здравейте хора. Чакай, мълчана, ще говоря. Здравейте хора, в днешното ни дедига. Ще караме колело. Дедите да снимат. Добре. Ще караме много готино колело. Не бе, шегувам се. Ще е такова, ма как да ви обяснявам. Ще търсим Лала Бер. Така се скрили Лала Бер в нашата махала. Снимаха даже, показаха. Ето е нашата къща. Ама не показаха къде скриха Лала Бер. Да. Ми просто знам дето скриха Лала Бер. Ама не знаем къде го скриха. Сега се го търси. Значи няма да търся. Няма. Аз търся. Ето го! Ето го! Не, това е друго нещо. Ето го, пачен ми го търси с малък коло, ама лайгата падна. Ето падна лайгата. Трета не вкарва, Да, не може да го правим. Седма е. Ето виж какво стана лайгата. Седма вкара и се щепи. Да. И не вкараме така. Четвърта, пета не ще. Да, те го бута ми поне с кайка. Да. Ходим, търсим го Лала Бер. Унази Лала Бер, май новия, го търси. Ама още го няма де. Брат, сега ще те снимам и ти търси малко. Нигде не си справили от това. Ама търси нещо. Така ти търси, аз ще седи тук. А какво правиш? Контра няма. Спустим, кой има тук? Кой ти там е? Спри малко. Чакай. Не, кой ти тук? Кой тази бутилка? Намери го! Колко я трябва? Дай малко си бъде с мене. Дръж го. Най-готине! О, Бер Everywhere! Чао хора! И си поръчайте си Лала Бер Everywhere. Чао хора.